ОМГ! И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Егуарс и днешния епизод ще играеме с хората от Дискорда, а това е именно Сартел Ферес, Мартин Ненов, Изи Хир и Алекс. Здравейте, аз съм човек от Дискорда. Човек от Дискорда, да. Мартин Ненов казва и свирни там нещо. Това да е с обсидиан. О, оверпауър, човек ще изкъсаме. Това дето има обсидиан ранг, има майнкон на Кирк. Аз взимам такова, Кирк. Дай да ги таргетваме бързо. О, аз съм грешно посъп. Таргрин е точно също на нас. Миткато си голям таргетър, брат. Еми, какво да правим, човек? Българи сме, нормално. Давай, по традиция, ако не решни мит, няма така ялц. Като снимам, ние таргетваме, като, не... като стримам, те ни таргетват. Давай, традиция. Някой взели айран да ги таргетваме. Имам Кирк. Да прави път там нещо, ало. Кой е това? Идвам, идвам. Тео Ферес, мръдни малко, човек. Мръдам бе, човек. Няма ядане, беднотия. Абе, това е оверпауър, бе. Едно айрон струва една пържина. Оу, така ли? Чакай. Че, аз трябва да се взема, значи и сет. Красавци, можеш ли помощ в оригинал база? Идвам. А, малко ще се забава. Браво, Мартин Ненов. Как ти съм те учил? Големия таргетър, брат. Как така да ни таргетираме? Как ти съм те учил? Така, идвам. И тук беше този вице? Е, ми... Али трябва да казвам по някои вице да им интересно на хората? Давай, да. Да се правим на YouTube. Аз съм на мид. И бия жълтия. Късам го. Аз тук правя плюс 18 с оранжевите. Отивам към дарк. О, човек, аз ги късам, бе. Късам ги, разбери. Те имат обсидиан, бе, брат. Те имат обсидиан. Те жълтите имат обсидиан и четиримата ме бият, ама нямат мечове. Идвайте с дъма кирка. Човек, те са шокирани момента, разбираш? Те са шок. Паника. Аз изнесех съвсем сам оранжевите, човек. Аз обаче им купих ефект. Еми, да. Аз ги изнесох. Те са паника. Аз тук си ги порежа жълтите, брат. Ама имат ли цитен с обсидиан? Ще да вземе един стол меч, че това се чупи нещо. Тя, идвам. Сега, кой? Охо, тук няма нищо. Хайде бе, по-бързо някой. Тук ги пържим, само всички са без, с ръчички, брат. Еми, така бяха и оранжевите. Ама имат такова, имат яйце с обсидиан. Че идвам. Чупи го. Аз ще те паза. Така, сините ли са такова? Квартире, държи ги. Не мога бързо да ги задържа. Държи ги, брат. Бързо. Браво, е това. Ай сега, къде ще бегат? Елате ми, всички пиленци. Елате пиленце, приматко! Умирам! Ооо, напуни сърце, брат. Елате пиленце, приматко!
Че, късам ги, късам ги, разбери. Стихият съм. Добре, къде избягаш от тя? О, двама ми скачат, чакай, не е честно, бе. Аз побърка ги. Трима станаха, май, четирима. Но, те останаха само по един от тимовете, бе, брат. А, човек, те много останаха, бе. Не е вярно, бе. По един човек останаха. Елате да ми помагате бързо. Сините. А, човек, някакъв зелен. Човек? Смених си дрехите, защото малко бяха изцапани. Човек ще ме бият. Абе! Аз сигурно съм нямал усет, може ли? Може би. Ами нещо много... Чуи ме, цето, аз го държа. Много ми взимаха. Е, някой ми даде такова. Браво, Алекс. Паднах, брат! Тръгвам да го бия и паднах войда. Нищо, спокойно. Имаме яйце, не се притесняй. На, взимай, гащи. Не се. Чувствам се с по-хубави гащи. Така е. Намерям грей и отивам към... Трябва сините да ги избием и че... Защо не убихте? Защо не убихте Розо и аз тръгнах да го бия, а той ме бутна в лояс. По-точно аз паднах сам, бе. Трябва ми такова меч, чакай малко. А, тук аерам, бе, човек. Внимайте с сините, май сините идват. Сините, бързо. Те от сините. И бия го, да. О, добре, те нашите ги биха. Добре. Да, ето останаха зелени и това. Еми, он е на мид, он е без нищо, където е. Кажи го да е. Сега ще оправя, взимам само меча и отивам. Чакай. Някой да ми нафарми 5 дъма, моля ви се. Митко, ала. Отивам, тръгвам. Ами, само един остана, не двама са. Да, вземи желязна каска. Вземи желязна каска. Тиете да ги видите. О, аз викам това нещо ще ми дава, той ми гледа. Свикнал съм, Алекс, нещо да ми дава. Някой 5 дъма, намира ли му се? Те, някой да видим да ги убим тъс. Да, брат, по един човек са само в тим. Добре, бе, спокойно ще го правя, човек, сега не се притесняй. Ма аз не се притеснявам, страх ме да не те убият. Там 2 дъма върнах на някой. Аз го виждам пъс, само на острова си, другия е той там. Бе, човек, сега ще ги излекувам спокойно. Давайте, скачат всички, излизайте всички. Къде са? Кой къде? Какво става тук? Казвайте ми къде са, защото аз съм на 4. А, аз съм на 8, да. Тук е близко на уест. Виждате ме, нали? Да, аз съм. Идвам. Ай, правете път. Ще го изнасиля. Оставете ми на мен килъм, моля ви. Защото аз тази игра нямам килъм. А, не, имах, аз ги поръжих в ния живот. О, то Алекс е ред диаманти, човек. Как става това? Битко, виж подарък за теб. Оп, някой падна. Тяма за битко. Нали флайер? Флайеран ли? Еми, що не даде на тело да прави? Скачайте му на вежите, човек. Идвам яс. О, топа един се метна. Горкия. Кой остана сега? Чао, чупим яйцето. А, чупите му сега яйцето. О, горкия, гледай го. Горкия. Давай, чупи пътя. О, горкия. Чак написал на гърба си изи. О, чак жал ми става за то. Това беше плюс 18. Къде е то другия? Е, тук е. Тук ли е? Аз гледах на там, ама не го видях. Да знам.
Да пусне дългите да. Ето, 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 направи път. Няма го, вика, че няма го там, Алекс. Ама трябва да му чупим яйцето. Елате в грей база. Това е силен. Абе не бе, това не, не му ли е базата? Тело, това не му е базата. Чупаме яйцето. Тук няма нищо, брат. А това не му е базата. Това е на жилците, майче. Е, чакай малко, че ти малко си керов. Това на пърпова, майче. Да, на пърпова е това. Ма къде си те, брат? Само един остана. Да, нямат, нямат яйци. А, може ли помощ? Я помощ, ако се бъде. Че то мап се не мога да се ориентирам кой на кой е базата. На къде сме сега? При тоя ли отиваме? Аз не го намирам. А, той е там, майче, там е. Само там остана, не съм проверил. Да, там се бие Алекс с него, идваме. Не, Алекс, то съм аз. Идва армията. Ми що не казваш да идваме, човек? Тук танка, тежката артилерия. Идваме, идваме, лепче. Аз съм се... О! Аз съм се засилил. О, виж колко прави, виж колко прави, а? Чакай, аз стоя да чупя яйцето. Само скача. То Мартин едно, що не му чупи яйцето, не знам. Брат, аз го спуках в този отбой, бе. О! То обсидия се затворила, е. What? Чакай, чакай, чакай. Може да учупете го. Абе да се тръгва. Мартина е бързо. Чупите ли го? Да, чупихме го. Той най-вероятно отива към наша база. Чистите карацарски пътища, кога ги прав? Моята кирка беше. Сега ако намерим и хома. Дали не чупи яйцето това? Няма смелост. Къде е то сега? Сега не го ли ще търсиме? Аз го. А? Грешка тази бил. Няма го горе, бе, брат. Чак. Къде са скрил тос? Намерих X-ray. Тоест купих си X-ray, сега ще го намеря. Аз купих 30. Елата след мен. Не, 30. О, видях го, брат, къде е тос. Битко трябва на тисична компаса, де съм. Да бе, да, аз цъкнах компаса. Той не е изиграл, човек. О! Омага! Умря ли, бе? Да бе! Изобщо не съм очаквал, че ще има лък това. Уау! Къде е това? В зелената база, май. Дето ония беше правил път и се измъкваше след това с ръка, помните ли? Да, бе, да. Ей там. Стига, човек, то си... На смачка, то беше на смачка. Просто нямам думи. Виждам го,
Бързо, бързо, бързо. Какво бързо? Не, не убиха ни. Там сме, ние го бием. С Алекс Едвард. Ей, това, джиджи, браво, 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 браво. Еми, това беше общо взето от клипа. Надявам се да ви е харесало и чао, чао.